Hello, hello, everybody! Ще ви споделя днес с един трик, който според мен е един от най-важните трикове, за да свалим излишните килограми и да стимулираме горенето на мазнините. И не само, между другото, този трик ще ви помогне и за изчистване като цяло на организма и на възстановяването на клетъчно ниво. Трик, който използвам от години... Не, тати, прибираме се. От години наред този трик се казва 24 часов фаст. Пост. Или това да не се храним 24 часа. Какво случва с тялото ни, когато не се храним 24 часа? Ами то влиза в един процес, който го наричат автофагия, или това означава на български език самоизчистване на организма и саморегулиране, самовъзстановяване на клетъчно ниво. Тези митохондрии и всяка една клетка и започва да се чистят, ако има някакви токсини останали, да кажем, отпарашни вещества, ако има дори такива клетки, които не си вършат работата много пълноценно, те се самоизчистват от организма и ние се чувстваме по-добре. Много е важно тук, ако не сте го правили, до сега да стартирате постепенно, да не се хвърляте на 24 часа изведнъж, а да започнете постепенно, да кажем 14 часа, 16 часа, 18 часа, 20 часа, 24 часа и постепенно да надграждате, докато вашето тяло свикне на това нещо. През тези 24 часа може да пиете неограничено количество вода. Сега някои твърдят, има тенденции, че ако пиете кафе, излизате от този процес, не може да влезете в дълбока автофагия. Аз лично пия и кафе или някакви чайове билкови. Най-важното е да бъдете с 0 калории през тези 24 часа. Защо ви го споделям това? Защото онзи ден, в понеделник, така ли не, че аз винаги съм на 13 плюс всеки ден цикличен фастинг, между 13-14 часа, общо взето зависимост от тренировките ми и кога тренирам. Но в понеделник просто така ме завъртя денят и ежедневието, че се озовах на обяд към 12:30 и бях само на вода, общо взето, и реших да направя моя седмичен 24 часов фаст и до вечерта бях само на водичка. И наистина много е важно да анализирате как се чувствате по време на този ден и да видите резултата. Понякога няма да стане от първия път, може да отнеме около месец-два, за да свикнете, но наистина аз в края на деня усеща се, разбира се, глад, когато започва да се усеща по някое време и липсата на глюкоза към мозъка, но стомаха се прибира. Усещате наистина как дори имате прилив на енергия по някое време през деня. След обяда, когато имах тренировки в фитнес залата, усетих един огромен прилив на енергия. Усещаш как мускулатурата на тялото, мускулите се тонизират, дори ти идва да вземеш да припомпиш малко. Не че не го направих с някой от спортуващите. И след това вечерта е хубаво да хапнете лека вечеря. Нещо повече, което като зеленчуци, дали ще бъдат супички, дали ще бъдат на пара, дали ще бъдат някакви на фурна. Нещо по-леко за... Тати, искаш да следеш? И така си, добре. Нещо по-лекичко, за да може организма, все пак 24 часа не е приемал твърда храна, да е нещо по-леко, да не са някакви тежки храни, трудни за преработване. Така че това е моя съвет към всеки един, който иска да
изчисти, който иска да свали излишни килограми, който иска да стимулира горенето на мазнините. И не само, и за да се чувства добре, аз го правя всяка седмица. Веднъж в седмицата го правя този 24 часов фаст и се чувствам доста добре и го правя доста години, както ви казах. За тези от вас, които целта е да изчистите излишните килограми и мазнини, много е важен калорийният баланс на седмична база. Доста хора го гледат само на ежедневно, но наистина е важен седмичната база. Тоест аз ако приема 0 калории в неделя, това е също част от този трик, а пък през останалите 6 дни приемам по 3000 калории, средният баланс на калориите ще бъде, да кажем, не съм взел калкулатора, но да кажем 2500 или 2600. Тоест аз имам един дефицит от този един ден фаст и имам един дефицит, който се акумулира на седмична база и това ми помага в дългосрочен план да сваля килограмите и да изчистя излишните мазнини. Така че не гледайте само ежедневно калорийния баланс. Разбира се, както споделях. Да, ти искаш нещо да кажеш на камерата ли? Трябва да чакаме сега баба да дойде. Така че от тази гледна точка, както казах и в минали видеа, една калория не е равна с друга калория. Няма такова... Добре. Да ядеме нещо. Няма такова животно. Трябва да внимавате какъв източни калории приемате. В зависимост от вашите специфики на вашия организъм, защото всеки един има различни нужди, чувствителности към определени храни. Така че препоръчвам да се видите със специалист, диетолог, човек, който има опит с храненето и да ви даде някакви насоки и препоръки. Ние в нашите хранителни режими това го споделях и в минало видео и ще го повтарям, разбира, защото е много важно. За нас рецептата или менюто, което изпращаме, е най-маловажното. Наистина това е най-маловажното, защото ако това е най-важното, хората ще го изпълняват 2, 3, 4 седмици и след това ще се върнат към обратния навик, който имат. Така че много по-важно е да изградите навик за хранене и има много, много, много фактори за балансираното хранене. Долу ли? Така, прическата. Разбира се, Гогата се погриви за прическата. И това, което е останало от прическата. Така че това беше включването. Да между другото, чакай да видя, защото имах... Някъде имаш някъде въпрос. Аз много се радвам на въпроси от вас. Да, Ивелина пита за захранването. Да, това не е... Не е 3-дневно гладуване. Това е друга тема на разговор. Така че не е задължително да стартирате с много, много... И ще се напекате. Тоест не е задължително да стартирате с смутита, с течности, с фрешове. Просто наистина храната да бъде по-лека. По-лека да бъде храната. Всеки един човек е индивидуален. Едни хора преработват дарена храна по-лесно от други. Така че от тази гледна точка трябва всеки да види има ли чувствителност към храни. Но пак да е нещо по-леко, за да не товарим организма, след като преработвателната система 24 часа е почивала, а и тя има нужда от почивка, така че това е една на ръка, така че това е отговора ми към кажи тат. Не там. Ами ще се скара, там е забранено. Така, имаш още един въпрос някъде само. В този ден на пълен фаст след тренировката позволява ли да се пие дозата солатъчен протеин? Сега не препоръчвам, да, много хубав въпрос, не препоръчвам да се прави такъв тип фаст в тренировъчни дни. Тоест такъв тип фаст определено се прави в почивни дни, в дни, в които вие може лекичко да се разходите с семейството. Само да кажем още малко да споделяме някои неща на хората. Ставай! Защо не ги пи сега? Ставай! Чакай малко.
Да, бе, сега идва и чакай, се качваме на гор. Така че аз го правя. Аз го правя в неделя обикновено, когато. Ето виж там кой. Обикновено го правя в неделя, когато почивам, нямам тренировки. Не препоръчвам да се изпълнява този фаз, особено когато тренирате, защото наистина след тренировка ние имаме нужда от градивни елементи, като аминокиселин, суроатичен протеин и така нататък, за да изградим мускулатурата наново. Ние губим пот, така да се каже, след тренировка и след това трябва да си набавим тези градивни елементи. Така че да, много важно е, благодаря за подсещащия въпрос, защото е много важно да споделим, че този фаст се прави, хубаво да се прави в почивни дни. Ако няма повече въпроси, ви пожелавам приятна вечер, надявам се да е било полезно видеото, коментирайте, споделете, дайте обратна връзка, ева за което наистина доста се активизирахте, това е и нашата цел, вече сме доста повече, отиваме към 17-18 хиляди последователи, за което ви благодаря за подкрепата и за обратната връзка. Целта ни е наистина да създадем едно общество, да се помагаме взаимно и да, в зависимост от нашите цели, да се подкрепяме един друг, защото е трудно, когато сме сами. Данчо, готови сме, отиваме да правим вечерка. Пожелавам ви лека вечер и до нови срещи.